Тръгваме, напускаме бивака. Има доста паднали дървета. Отдавна не сме идвали на това място. Кой е наслагал камъни тук? Така не беше. Тук има една голяма поляна. По-нагоре има изворче. Хубавото на този бивак, че достъпът е доста труден, само за високо проходими машини и за колела е перфектно. Тези дървосекачите, дето режат гората. Охо, мокра тревата. Руса. А? И ти не можеш ли? Тук е лесно. Там има една огромна локва. Ето е тук. Ага. Ето тук. Сега ще... Аз ли? Аз трябва да мина от друга страна. Ето минава и елементарно е. Да, ето. Айде. Сега ти е на... Сега ти е удобно. Понеже Виолета си държи от другата страна колелото. Става запис. Мина ли? Браво. Браво на момичето. Да. Тук можеш да затънеш така готино. Тука. Ми с кола, ако си. Плуват жебоци. Ага.
Еми по този път ще минем. Да, защото нали дървото имаше паднало дърво. Да. Нали от тук минах? Точно така, има едно паднало дърво. Тук излезнахме едно. Ето го там дървото. Фифе, може ли да минем под дървото? Не, я си мини в ляво. Дето вчера бях. Под дървото. Да се удареш там, както се разболил. Чак. Да се по-бързо. Огромен бор. Как се е изкоренил? Буря. Сигурно. Много хубав бор. Тук трябва да минем през това сечище. И да излезем пак на път. Може да се кара, ама малко да побутаме. Доста дървета са паднали. Дали са паднали, дали са ги резнали, май са паднали. Откъде ще минем? От тук ли минахме? Тук май може да се мине. Да, защото трябва да минем там едно. Да. Може. Там трябва да са по-едри, защото е по-топло на припек. Чакай, че да го нагазих в... Откъде минахме, бе? Може. Много готино и трудно проходимо. Откъде? Отляво ли минахме? Тук са минали някакви животни. Минавай тук по трава. Да има. Тук минахме, съм се потерила. Чакай. Чакай да не потъна в блатото. Локва.
Тук може да се мине. Някой е копал с някаква кола, се е мъчил, ама ние минаваме от всякъде. Страхотно място. Трудно достъпно. Тук идват само много високо проходими машини. С кола е невъзможно. Тук е някакъв недостроен хотел, седи от 3-4 години. Явно е незаконен. И не са им свършили парите. Хотела? Да. Страхотна природа. Тишина. Ага. Да, и е по-дружелюбно. Онези бяха някакви зверчета. Да. Добър ден! Кучетата са по-дружелюбни вече. Преди 2 години беха едни други. Не, това не беше. 2-3 години. Имаше едни бойни. Не, беха 3 кучета. И сега са 3. Ама те... Просто е, че не ги пускам, за да не ви лая в момента. Добре. Сега се връщам и щях да ги пусна. Не, вие сте в правото си. Трябва... предвид, че изобщо не са дружелюбни, станали са още по-диви в тази гора. Да, в гора какво ще станат? Трябва да ни научат ние 15 години, 2 години не бяхме идвали. Гледаме, поуправили са пътя, поуправили са селото, има някакъв напредък. Ама трудна работа. Трудна, много трудна, знам. Всичко в тази страна е много. С много пари, с... Много бавно и тук човек трябва да има живот 200 години. Измеренията са съвсем различни. Това за 30 години, което ние сме го направили, хората го правят за 3. Ние с нея сме обиколили 30 страни с колела. До Марокко сме били, до къде ли не. Значи, просто там магическо, нещата стават по магически начин. Защото могат. Ние не можем ли? Не можем. Такъв ни е народ.